Здравейте, това е Hotspot CDTV, как се казваш? Денис. Как? Денис? Денис. Денис, коя песен си избра? Turn up the music. И кого ще поздравиш с нея? Ами всички мои приятели и този тук Влади. Влади? Да. Той ти е приятел? Да. Най-добрия? Да. Добрия брат, какво ще му пожелаеш? Ами, много здраве, щастие. Гадже имаш ли? Още не. А някой да поздравиш? Ами, една Виктория от 5-ти клас. Какво ще пожелаеш на Виктория, я кажи?